Пишем специално послание на Ивана от Разлог. Ще ви покажем в склада на Runners как се опакова APG маратонка. Имам розовите APG маратон. Една програмка. Мушкаме я ето така. Плакат на мене, Лина и Дани. Загъваме го ето така. И го мушкаме ето тук зад програмката. Като отвориш кутията, директно ти изкача програмката. Освен да напишеме нещо с APG химикалката, С която APG идва в химикалка? пакета. Която между другото пише много добре. Аз вече си писах на ръката. Сега ще напиша своето тайно послание и няма да ви го показвам. Жуц. На антитайното послание е много добро. Заедно с автографите връщаме, слагаме химикалката и затваряме кутията. Сега е време да я опаковаме в едно ето такова стилно червено пликче. Ако искате, дами и господа, и вие да получите тайна поръчка от APG, може да си ги поръчате на сайта на runnersbg /Andi и побързайте, понеже се изкупуват доста бързо. За сега пуснахме ги вчера и да. И нашата пратка е готова. Пращаме я!